мале, ако всеки път, като вземех кил в лига, ми даха по 20 еврака. Ти представяш ли си? Ти обмислял ли си да ставаш бустър? Аз съм бустър. Някога. Сезон 3, сезон 4. Бустър, ама за пари. Да, да, да. Ама да се стегнем, защото аз имам мерък. О, не, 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 мене не... Човек, аз съм много слаб. Аз са бустър Хада Кери в NA. Смисъл. Аха. Защото имах много пинг. Имах 120 милисекунди пинг. В EU джунгла играх. Джунгла? Педалсикс? Не само. Не, човек, аз са... Като беше позиционалист, можех да играя абсолютно всяка позиция, всяка линия.